И какво са хората, съм аз Алекс и днес продължаваме с Survival на Minecraft Pocket Edition. Ако помните, вчера бях направил два епизода, един по-дълъг, един по-кратък, в който в краткия успяхме да влезем в пещерата и да си съберем малко кол. Надявам се сега да е ден. Ден е, нали? Аре, стига, бе! Айде, бе, тей! Да, всъщност гледах малко и извън кадър събрах един стак дърво. Офара, бе, човек. Как ще стане темпо, дяволите? Страшно тъпо. И хора ще скипнат докато стане ден, защото вече минат 2 минути. И хора, отново сме тук, както виждате, вече почна да става ден. Не, ще ме убие. Не. Я изгори там. Чакайте да си взема меча. Не знам дали това го направих на клип или извън. Направих си меч. Овца! Саша... Не. Бързо ходим за тази овца, че как нямаме легло. Къде отиде? Не! О, айрон. Малко ще го спаем. Не, къде отиде овцата? Аз ще умра. Трябва ям. Ям. Добре. Нахранихме се. Поне. Вече не е нощ. Нека убием това прасе. За да ни даде месо. Дай ни месо. Месо. И овцата. Ето я къде. И ще ни трябва още 2 вълна. Освен ако не е много надарена. Не, даде ни една. Даде ни месо, добре. Днес в този епизод ще правим още за това. Ще търсим овци, защото вече не може да караме така на тъмно, на нощ. Има кол. Трето. Да! Къде е за той? Къде е този мазен, малък, гаден, проклет мръсник? Овца. Няма овци. Аре, стига, бе. Вие луди ли сте? Овца. Yes. Ето още една. Добре. Хора, вече си имаме легло. Къде отиде, бе? Ти мислиш, че ще се слезе с дърта? Няма как да стане. Добре, даде ми. И елай сега и ти. Ако продължавам същия ритъм, най-много да умра. Да се фърлям. Бой. Айде, вече си имаме легло. Сега да отидем за онзи айрон, където го видяхме долу. Крава. Първо ще ни трябва... Ще ни трябва много храна, затова видим ли животно, отиваме, ние сме за него. Като това порки. Айде, порки. И къде отиде? Кравата Милка. Още едно порки. Ето я и Милка, кравата. Дай ми... Добре. Порки. Тук порки. Така. Как точно месото ще ти падне отзад и ще трябва да слизам? Не, стига, бе! Не! Аре, стига, бе!
Овца. Аре, стига, бе, човек. Хора, ще скипна докато си намеря нещата. Хора, аз съм много зле. Ето, ние сме умрели тук, били сме там. Еми, шанс. Сега да взема нещо и да го майко ти, булгите, пак ще ме убие! Аре, стига, бе! Какъв е този проклет скелет? Странното е, че не си губиме експито. Аха, градината е паднала. Така си вземе сега нещата, че не малко неща имахме. Си обереме левали. Трето, пето. Чакай. Меча тук ли? Меч. Няма меч. Аре, стига, бе, ти си много нагъл. Месото. Трябва да се търса меча, къде е паднал. Най-мразя скелети. Това глина ли? О, глина. Кирка, може би? Не, лопата. Добре. Видяхме къде има глина. Видяхме къде има и такова. Сега отиваме натам. Абе, изобщо не ме стреляй, бе. Ще му има и проклетия скелет. Ще трябва да си ми направим нов меч, защото онзи го изгубихме. Крава. Умри. Той приказката ми е на свършване, ама как се да. И там долу май беше айрана, не тука. Другата дупка, тука. Айран. Така изкопаме малко камък. Ще ни трябва за меч. 2 айран. Боже господи. Какви хора. Стисната работа. Най-мраза скелет да ме атакува. Защото много лесно ме убива. Само като съм с тази слаба броня. Така. Това дърво да оставяме тук. И тебе. Общо взето хора, слаба работа. Чайте поне едно легло да си кръвнеме. На моя най-после спиме като хората. Ти ще се махнеш. Ще взема. Ще сложа тук. Няма да излезе и ти да се махнеш. И пак ще взема и ще сложа пък тук. Хюстен. Хюстен. We have up. Вече няма проблем. Добре, да си спечеме тези сочни пържолки, които таковахме. Тебе ще оставим тук. Имаме пръчки, може да си крафнем един меч и една лопата. Защо така ми се бъгва? Така, тебе. И ще си взема тези пържоли и останалите. Значи, опа. 2 и 1. Така. Един меч и една лопатка. Взимаме тези пържоли и отиваме да вземе глина. Въпреки че не знам за какво ще ми е. Нека си имаме. Си имаме един меч. Тук има кокошчици. Нека им ги кръцнеме. Че ни трябва да застрели за трето, за пето. Трябва ни паяк. За да може да вземе пая жена си направим лък. За да намерим паяк, трябва да излезем нощ. То ще фана да го убия, значи. Айде! Тук съм малко прецакан. Не малко, ами доста. Копай!
Така, глината беше ето тук. Да, ето. Глина. Нещо ме засмуква. Глина. Още глина. 24 глина. Това не е нищо. Преди се намираше по-лесно. Сега не се намира толкова лесно. Шанс. Какво вече стана 10 минути и аз нищо не съм направил. Направихме се легло. Оп, добре, така. Се прибереме. Опа. Да влезем малко в мината, викам аз. Да метнем глината. Тебе. Това ще ми трябва и ти малко и от тебе. Така. Сега тук крафтваме. Бам. Торчове на макс. Така. Кол, който може би ще вземе малко по-късно. Маничко. Малко. Чакайте. Тук да сложим. Да виждаме къде ни носи течението. Айде, айран. Бла. Смота на пещера. Поне може да си съберем малко по-бързо кол. Което е супер. Това е пещерата на кола. $24 сме. Уоу. Добре. Вече 26, 27. Обаче ще ни трябва камък, който май ние нямаме. И ще вземем, за да може да запушим там. Давай. Това май е айрон. Май. Или май не е айрон. Май не е айрон. Тъпата вода така се вижда. Айде. Тръгвай се вода. Нищо няма тук. Ужас. Добре, хора, тогава влезем в тази другата мина. Или не? Знаете ли какво? Като за край ще изядем една пържола на first person. На third person. Само че аз го търся на погрешното място. Settings. Видео. Така. И мръдне малко. И това ще бъде за всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така не забравяйте да се абонирате, да дадете един лайк. И ще се видим следващия път. Чао!